Печели ти да снимаш. Преди това вижте рекламите по Вапцаров ТВ. Дека одиш бе, Танасе, кажу бе. Е, па дела ги, ходи да си я препишем, домашната бе. Ке те фанат бе. Ке ме фанат, ама друг път ке ме фанат. Беха чули аз и друг път бех преписал. И когато видя учители, ей, такива стана. Един я преписа и другия преписа. И още по-мага държава. Ей, па тя много арна, бе, Танасе. Арна я, от тя македонска. И я преписах от Лети. Лети, ти умрам без нея. Облачността да се сгъсти и да се образуват циклони и антициклони при срещата на родителски тела и бележниците на ученици. Постепенно в определени райони облачността може да премине в купеста дъждовна и върху нечи глави да се стоварят сериозни грамотелици и движени със светкавици. Не са изключени обилни, макар и краткотрайни валежи от сълзи. Така или иначе, в най-скоро време очакваме облачността да се разнесе и времето да се разведри. С оглед на наближаващата лятна ваканция. Температурите ще се движат в много широки граници, от минус 10 в районите със сладолед, през плюс 5 в Сибирата, до чак до плюс 40 при горещия шоколад. Това беше нашата прогноза за времето. Останете с нас. Желаем ви приятни милости в програмата Авацар ТВ. Дотати си дотика. Може, може. Здравейте от мен, Стеляна Ол. Здравейте от мен, Диана Андреева. Нали видяхте колко много може да научи днес от телевизията? Особено от реклами. И понеже ги повтарят многократно, постепенно децата започват да си мислят, че всички крави са лилави и се казват милка. Че бабите непрекъснато викат на внучетата си. Каже баба Тенкио. Че има кремлинши от месо. Че Жоро е винаги левинен. Те бал мисли за всичко. И какво ли още не? Така постепенно езикът на рекламите става език на детското ежедневие. Това ще се убедите, ако проследите следващото наше предаване. Потиши си езика. Thank you.
и мити краката и колеглата. Защо още не сте си легнали? Какво правите? Каквото правим, го правим добре. Лягайте си, не чувате ли? Е, Тео, това е твоя глас. Не ми кажете кой е моят глас. За родителската среща всички се опакват от вас. Всички говорят, вива Тео. И аз си дайте бележниците. Благодаря ти, понасят ти меси. Само двойки! Нещата такива каквито са! Абе, вие защо не искате да учите, бе? Това ли е най-важното? А кое е най-важното, ако не това? Пи, банта, бъди бабуча! Ти кайде, какво да пия? Тате, ти защо лъкаш на мен топлина? Ей, аман от вас! Данчо, ти гадже, имаш ли? Данчо, да се жени, да. Отивам само за минутка до туалетата и се връщам. Простатата ми е алармия! Не приключвай канал, свани с Вапцаров ТВ! Thank you.
Пак с любов разгръщат две ръце, тетрадката не,
разтворено сърце и сякаш между белите листя, сбрана всичко ценно на света, душата изпепелена следи, кое дете как думите реди и грешките внимателно поправя, но винаги и на всеки подарява. В оценката помъничко отгоре, с едно сърце за всеки го отново отворено, а щом те срещне утре искрес нов, ще даваш пак от своята любов. На павовници с рожави главици и на девици с тройни хубавици и ще ги учи с дух и светлина, на разум, мъдрост и човещина. И нека път поеди към света, успеят да запазят любовта, където и да идат след това, до края да пазят твоята слова, що собич вложи в техните сърца, защото те са твоите деца. С уважение и обич, учениците от 8-я клас. Борисов Георгиев Борисов.